Знаете ли какво е Ларго? Едно от значенията на тази дума е широк главен площад. За софиянци Ларго е кули от ляво, кули от дясно, посредата стъклен купол, отдолу разкопки, а отгоре от трите страни симетрично разположени сгради. Някога тук наблизо са се пресичали Декуманус Максимус и Кардо Максимус, двата главни пътя на антична Сердика. Но днес няма да се разхождаме из руини, а ще разгледаме построеното преди 70 години и ще надзърнем в плановете на това, което ни е било спестено. В края на 40-те години е взето решението на мястото на историческия център да бъде построен нов. Задачата е била зданията да бъдат национални по форма и социалистически по съдържание. Работните проекти за отделните части са изработени от различни колективи, ръководени от известни архитекти, като Димитър Цолов, Иван Василев, Любен Тонев, Димитър Митов и други, като в последствие тези части са обединени. Националната форма е търсена в неорезонанс с нюанси на традиционната архитектура, постигнати чрез буквално цитиране на елементи от възрожденската и църковната. А социалистическото съдържание, подчертаващо водещата роля на партията, се налага чрез смазваща мащабност, уедрени пропорции, симетрия и скъпи строителни материали. Това, което остава от първоначалните проекти, са трите шестетажни сгради, които обграждат правоъгълното пространство. Главната от тях, партийният дом, е разположена между двата радиални булеварда – Дондуков и Цар-Освободител, като площадът пред него се удължава и се свързва с Света Неделя, тогава Ленин. Двете странични сгради са предвидени за Централния универсален магазин и Хотел Балкан, а също и за куп помещения на кабинети на различни държавни институции. На четвъртата страна на това каре е планирано да бъде построен Дом на съветите, който е трябвало да се извисява над останалите здания. За да се изгради новия център е предвидено цялостно заличаване на старите търговски улици в района, а в последствие и разширяване на булевард Цар-Освободител с частични разрушения от северната му страна. Един от проектите предвижда двореца да бъде сринат, а на негово място да има градина с паметник, а отзад Министерски съвет. В времето повечето радикални проекти за масирано разрушение и строежи около нови площади биват изоставени. Здравият разум надделява в полза на запазването на части от историческата градска памет. Така се съхранява ротондата Свети Георги, църквата Света Петка Самарджийска, двореца и още множество сгради по Леге, Московска и Съборна, които е трябвало да бъдат разрушени заради мегаломанските идеи на тогавашната власт. В последните години сградите промениха предназначението си и придобиха нови функции. Петолъчката вече я няма, надписът е сменен, но тук-там все още личат по зачистените символи на властта, изградила тези здания. За софиянци Ларгото отдавна е центърът на София. Преплитането на историята придава чар на това място. Извървете своите 10 000 крачки заедно с нас и разгледайте преплитането на пластовете история на това удивително място в центъра на София.